Пилотът на Стартен Криводол Румен Киров спечели първото място в кръга от националния шампионат по автомоделизъм на затворен маршрут на писта. Четирикратният шампион в рали кроса победи в клас до 3500 кубика от програмата на Русе 2017. Генералното класиране Киров зае третото място в клас Макси. Той бе изпреварен от Костадин Маршавелов и Пламен Камбуров. След дългогодишно участие в рали кроса Румен Киров премина в пистовия шампионат. Той отдели цяла година, за да направи конкурентно своето Subaru Impreza. Пилотът на Стартен преработи изцяло автомобила, направи и доста тестове на пистата Дракон край Пловдив. Прецизната работа по машината му донесе и първи подиум, заедно с най-титулуваните фирмени пилоти в България, които разполагат с огромен бюджет.